Здравейте, аз съм Тото и вие гледате при Тото. В моя канал Тото Йотов. Дами и господа, при мен е провокатора на народа, велик журналист и човек, който прави мебели. А именно Мартин Карбовски! Така ли правите? Това телевизия ли е сега или какво е в момента? В момента си в интернет. Първо те псуват и ти крещат и после трябва да почнеш да говориш с тих с хората. Напсувах ли ти? Имаш чуш, че съм търпсувал? Не, просто беше много фройдиско. В смисъл, продаваш микрофона на народа и жестоко. Не съм си мислил, че... Виж какво, никога не бих го направил, ако знам, че ти не би го оценил, че е фройдиско. Фройдиско е, да. Много добре ти се получи. Искам само да кажа за хората. Това е твоя сайт, Мартин Карбовски, вътре е с W, така че martinkarbovski.com. Тук в този сайт може да откриете всички стари материали на Мартин до момента, нали така? Да не и книги, и филми. И книги, и филми. И биография. И биография. И некои лев може да оставите, защото тук събскрайбване трябва, събскрайбайте се. Искам да го прочета обаче това. Дай само да го видим къде част нова. Ето го. Нашия екип ви призовава да дарите. Да, защото не има работа, не за друго. Ако смятате, че нещата, които публикуваме, са ви интересни, ако смятате, че сме близо до полезната истина, подкрепете ни, помогнете ни да бъдем независими. Да. Това ли е голямата битка, брат? Независимост. Да, непременно. Значи не мога да правиш нищо, ако си зависим. Просто работиш за някой друг или си направил роб по нашите ширини. Като кажеш някой да те превърне в роб, тази ситуация в момента тя малко ми е робска на мене, но както и да, аз гледах една твоя пиеса, каса Крава. Какво стана? Само едно излъчване, какво стана с нея? Не, направихме две премиери реално и после паднаха някакви условия, нали, объркаха се нещата, лято дойде и сега на 13-ти имаме пак премиера, не, ми вече би трябвало да си тръгне самата пиеса. Къде това? В театро. Като кажеш театро, те веднага викат кой театър? Театро сега, театъра. Да, театро. И там... Ето тук се намира. Пиесата е политическа и тук трябва да кажа на всяка цена, нали... Какво ми сипа? Сипах ти тиламор с мед хъни. Аз да, с горчица. Има ли си с горчица? Дижонска. Искаш ли лед? Малко да си пим. Този е бая голям. Нищо. Ето така. И ти го разрежеш и аз ще го разрежа. Само да ти кажа едно на здраве, за това, че съм ти много благодарен, че си тук. Когато съм го започнал това предаване, не съм си представил, че хора като теб ще седнат на това столче с окъра. Хора като теб, които ще седнат пред мен на това. Благодаря ти. Това е един от апогеите на това предаване, ако не и апогея. Хубаво е, сладко, така приятно. Да. Хубаво, наистина много приятно, много хубаво уиски. Трябва да се пие с момичета. Това е ново уиски, братко. Да. Това сега е. Сегашно е. Мен много ми хареса. Добре, окей, ще си го пинеме. Та да кажа за това. Значи театъра напоследък, последните 10 години го ползват хората само за смешки. Значи вицове. Кой къде паднал? Тип млеко комиците да не се разсърдат колегите, но това да, са смешки, да. Са сервитьори. Такива. А театъра у нас винаги е бил ползван за по-красиви неща, по-важни. И в зората на театъра, и в Франция, и по времето на Шекспир. Да. Политически неща. Трябва да се подиграват съвременните политици, съвременните властимащи. Защото тя телевизията престана да ги подиграва, вече дори дългия не прави скетчове. Той трябва да прави за себе си. Нямаме, за себе си трябва вече да прави, да, той се объркаха там нещата. И се оказа, че никой не казва една шега на политици. Значи вицовете вече се превърнаха в истина, вече пъплят вицовете по улицата като истински истории. И театъра трябва да може някакси да ги подиграе. И там, разбира се, не само политиците са подиграни, а всичката либерална сволоч, така да го наречем. Мръсотиите, либералните, трябва да бъдат подигравани. Включително имам персонаж, който се казва Бъгълти. Бъгълти. От Бъгълата и това е една организация, която защитава българите. Бъгълата и какво защитава? Тя защитава българите, нали? Защото другото не защитава точно българите. Имам една, като това момиче русото тук среща, тя е инфлуенсърка и се казва инфлуенца. Да. И ходи при един кмет да се снима така в природата, защото те снимат сред природата. Къде? Не можеш, да. И там попадат на една крава, която всъщност е избягала в Сърбия. И се опитва да я върнат. Той имаше такъв случай. Това е новината. Да, действителен случай. И кравата се опитва да я върнат всякакви организации. Да, така беше. Цигански организации идват да я върнат. Идват бъгълти организации да я върнат. Инфлуенсъри, да. Кметове, обаче не мога да я върнат, защото има някакви европречки, разбираш? Да. Много, много. А това е реална история. Да. Това е една история, дето
кревата щеха да я убиват, па се оказа бременна. Всичко е вътре. В новината си е вътре. Това е абсурдното, да. Обаче героите ми са такива на границата с Сърбия, нали? Да. И идват, прииждат някакви много известни персонажи, включително и политици, да спасяват кревата. Да, да кажем датата. 13-ти, много добре, ти да. Си организиран човек. 13 ноември, събота, преди изборите. Дали ще се случи? Дали ще се случи въобще? Не сме сигурни, но пак ще кажа, това не е нещо да има там политици, които да се... Не, ама, да, да. С имената си. Не, там някой далечно ми прилича на някого. Някакво такова много далечно. И какво беше? Ако някой открие някой, то си е в неговото да. Въображение. Да. То не е мислено. Идва така и вика, дадох ви 50 лева. Добре ли е? Добре. На кой прилича не се сеща. Няма никакви идея, няма. Да. Но смятам, че стане смешно такова и пак ще кажа, че това е възрожденски театър. Не е направен скъпо, да. Нали? Защото ние си го правим сами, така, с студентите. Това е студентски проект, който те ме поканиха и аз много бях горд. Ти запали. Иначе, да. Аз много мразя театър, да ви кажа честно, защото като бях много млад, някъде на 27-8, моля да разкажа тази история, кратко е. Ама не бе и дълго да е. Ме поканиха в Пловдивския театър и направих цяло либрето. Мюзикъл с 20 човека, балерини. Страшно. 6 месеца работихме. Стига, бе, човек. Казваше се Бог е невинен. Значи той вика, че, Петър Радески беше автор на музика, и каза, че трябва да се казва магия, защото театрална магия. Да. Аз викам, то в театъра няма никаква магия, само гнили амбиции, прашоляк има в театъра. Шегувам се, разбира се, хората си го обичат театъра. И аз бях много горд. Ма, либрето, ма се крещи, едни смешки, едно такова. Да. И пеят ни хора, и рок-н-рол, това беше и рок-н-рол, да. Нещо като суперстар. В Пловдив, Джизус. Слава, човек. Пловдив, да, драматичния. И там един ден отидох се 4 години, ние гостувахме в Благоевград, бяхме на турне в Народния, тук в София, имаше това. И отидох, взема парите и взех 700 лева. За всичките ли? За всичките години. И какво викаш, абе, това тя не е за мен. Това, нали, комерциална история, нали? Много тъжно е това, че... А защото те свалиха. Значи, че съм взел малко пари, няма никакво значение. Обаче по едно време свалиха изцяло цялата програма и качиха 40 стола на сцената и направиха някакъв виш театър. Разбираш, който да. Никой не искаше да гледа съответно. Да, и да, аз тогава много се обидих, защото от 550 места, 333, запомнил съм цифрата, средно влизаха. Млади хора влизаха, да. Покрай това влизаха, гледаха Чехов, Тургенев и други неща, сериозни, нали? Да. Но и Карбовски беше там и беше много приятно. Просто това... Знаеш ли сега, като ми казваш, че и това са го свалили? Да. И ти няколко пъти сменяш телевизии, за които ще говорим по-късничко, но само искам да завърша тази мисъл. Ми прави едно много силно впечатление. Сега преди малко преди да започна разговора, ми каза, че и ти си направил на такова студио преди време, обаче не знаеш какво. Не преди време, сега го правим в момента и дойдохме да видим какво да откраднем от теб. Еми ето, пак не има някакъв повод. И в крайна сметка, накрая си направил твое си място като телевизийка. Но виж, правиш либретото отпада. Не отпада, сваля го. Отечествен фронт. Свалят, това свалят да. Онова. Свалят. Свалянето е национален спорт. Да. Да. И начинът, какво ми напомня, на една книга, която ти си имал рубрика за хората и мишките. Не бе, каква книга? Това беше предаването Чай. Да, точно така. А книгата се казва за мишките и хората, да. Да, на Стайнбек. Но на Стайнбек, да. Но там се разказва точно за такова нещо. За двама, които постоянно отиват някъде, се ги уволняват. Или ако не ги уволняват, техната мечта е да си направят техна ферма накрая. Да. Такава е идеята. Обаче се случва престъпление и става беля. Така че ти вървиш изцяло по... Дано да не е това. Да, но до сега на мен ми е замишлите и хората, човек. Сега това съвсем случайно се сещам, сега като ми казваш. Виж, ние произвеждаме продукция с тебе, която така ли е, че е временна. Не можем да очакваме това да са пирамидите, нали, Хеопс, Хефрен и Микерин. Трябва да внимаваме с това, защото в край краш ние забавляваме хората. Дори като показваме мъката, това, хората си викат, ах, колко забавно, че не съм аз в тая мъка. Да, това също е така. Между другото, аз също това съм си мислил, че нямаме българска дума за това. Те в, знаеш, в света и в англоговорящия му викат ентертеймент. Дори да плачеш, дори да реват, пак му се води ентертеймент. Да, докато ние му викаме забавление и това като ревеш не е забавление. Да, и момент, като направиш по-тъжен филм, викат, абе, това е много тъжно, не е забавление. Ама е ентертеймент, а нямаме дума за това. Нямаме. А ти като човек, който пише толкова много, що се не нагръбиш да направиш една дума така, поне кажи. А ето тази дума се използва за всичкото това, това вид забавление. Доста голяма отговорност е това. Но трябва се, някой трябва да се захване с това. Абе, знаеш аз какво съм... Като каза Слави преди малко, вмъкна го. Слави го гледам, на гости му е Йоана Сашова, едно момиче от Гласа на България, страхотна певица. Любимият въпрос на Слави е защо? И това беше мега абсурдно. Тя седи и той вика, здравей, си казваш Йоана. Тя вика, да, Йоана Сашова. Шо?
И тя вика, да, Йоана Сашо е той. Защо Сашо? Как защо Сашо? Да. В смисъл, и тя момичето го погледна и вика, ами защото това е фамилията на баща ми, Сашо. Обаче аз този въпрос ще го открадна сега и ще кажа Мартин Карбовски, защо Карбовски? Защото съм полски възпитаник и немски възпитаник и имам полска жилка в рода. Не знам дали сте забелязали, покрай София има села, които се казват Герман, Кондофрей. Така е. Конто Дьофрей означава това, нали? Долни Пасарел, примерно това също да. Е някаква титла, предполагам. Долни, най-вероятно е титлата. Долна Баня също. Но тук са идвали хора, които са с някакви кръстоносни походи, предполага се. Или след това покрай Варненчик и последното влизане на европейци в България. По време на турското робство са си оставили така и са ставали феодали. Предполагам, че... А името Мартин, като ме кръстиха, той не беше тогава толкова, колкото сега е много известно. Нали? Много така ли? Потребявано. Си бил със странно име тогава. Не съм. Аз съм си със странно име от малък. Нали? Но и самото име Мартин не е, нали, куна, пена, тия, които са по нашите старите хубави имена. Нали? Та си мисля аз, че има нещо въглищарско или нещо малко по-прозападно, така е момче, а може би и македонско. Не сме правили. Баща ми направи генеалогия на 7 поколения назад и открихме нещо, но не можем да го докажем. Но ти откри Карбовски, защото ти си Мартин Богданов. Аз съм така Карбовски? И отидох. Не, аз не съм Мартин Богданов. Аз съм казвам Мартин Кирилов, Мартинов, Богданов, Мицев, Йонев, Карбовски. Йонев. Имам един Йона деда. Деда ми. Чакай, бе. Ние сме роднини. Какво каза ти? Колко имена ти? Това е... Значи това е, ако сме испанци и си проследяваме родословното дърво, това са ми дядовците, просто ги нареждам с окончания. Това не е измислено, това са намерени от нашия род документи, кой как се е казвал. В крайна краща 5 или 7 поколения назад то още се помни. Да. У нас обаче, заради соца или заради какво, прескача се едното име и веднага някаква фамилия. Остава фамилия. Остава някаква фамилия. Когато отидох да кажа, искам да си напиша 7-те имена на личната карта, те казаха, изберете си само 3. И аз казах, ето то формата, че ти трябва да е личната карта. Не, защо? Аз го направихме това в моя род поради проста причина, че искаме да помним. Много държа. Да. Ние искаме да помним и хората едно време са имали Библия и си пише, роди се тоя, кръстен е на оня, па деда му е другия. И така се може да се проследи назад по време на турското робство, примерно. А сега идваш, пиеш, кръкаш, правиш нещо там, нещо работиш, право умреш и никой не те помни, а ти откраднам ти и паметник от гробище. Да, така, памета е скапана. Е. Затова аз се опитвам поне за моя род да кажа сега на детето ми, така и така, тук имаш такъв деда, такъв деда, такъв деда. Около тази година родена, правил това. Единият служил в турската армия, другият служил в немската. Но да си Карбовски е твой избор. Да. А ти как си, когато се раждаш, как те пишат? Е, пак така, Мартин Богданов пише, да. Но не Карбовски. Тогава не е правилно това проучване. Ето, това е псевдоним, се псевдоним, все едно за хората. Те не знаят, не че е псевдоним. Казвам, че в рода го има, да. Обаче е назад. Да. Аз не открихме последния, 7-ми, 8-ми го няма, изгубен. А ти от кога си решил това да го направиш? Ти преди си записал Мартин.к? Да, на 20 години, когато беше, тогава отвориха границите и можеше да се ходи до Турция, да се проявят в Одрин разни... Това не знам дали е интересно. Да, не, разни архиви. Не, е интересно, защото това не е псевдоним, защото хората някой казва, ти знаеш, че това му е псевдоним. Не. И искам да стане ясно, че това не е псевдоним. Не. Всъщност това ти е родът и е това. Аз се казвам така. Точка. Жо. Всеки избира... Защо? Да. Всеки избира как да се казва, разбира. Ето това е... Ето това е как се казва? Това смятам, че с смяната на името и с по-удобните имена, по-запомнящите си имена, човек си променя. Тото. Виж колко хубаво. Да. И скандал. Значи, човек си променя и съдбата. Смятам, че това е вързано. Не съм нещо метафизик. Тук не вкарвам нещо метафизично като идея, но смятам, че един човек се ражда с едно име, може да си вземе друго име и така. Само да те питам за това, защото го разбрах съвсем наскоро. Ти си с две вишета. Аз ти кажа, че съм правил мебели, аз не съм правил никога мебели. Но виж как звучи за интро. Обаче съм правил няколко проекта за мебели. И когато направих един проект с дърво и стъкло, ми писаха четворка на единственото нещо, което исках да имам петица. И на това четворка. И този беше много възрастен такъв, ама точно мебелостроене беше. Не просто технология на дървесината и много се обидих и на това. Аз съм направил и се старах. И не съм преписал, всички други преписаха, разбираш. Аз чертах и си рисувах мои неща. И накрая четворка. Викам, защо? Той ка няма машина да го направи. А сега дърво, стъкло, метал, дърво, да не е всякъде. Така че и там се обидихме. Не сме играли такова нещо. Бил си такова напред във времето. Но после работех в радиото и учих телевизионна журналистика. А после имам и един изкаран полови курс за фотограф.
Затова си снимам и сам, така спасявам от оператори. Тук тия всички могат да останат без заплата. Това верно, че ти да вечно там като дадат отстрани си с една белата камера, тя жестока камера, тая, между другото. Както... Добре, остави това. Исках просто да знам за мебелите, да видя какво се е случило там. Това е добра история. Но разбирам от мебели, като много закъсаме, ще караме такси и ще ви правим проектите за студиото. Да. Виж, нас така ли иначе тук ни трябва сега за бара. Правим значи, днеска... Много е важно да има пространство. Когато човек е роден в мазе... Сега ще го кажа. И прави там, нещата в мазе. Никакви мебели не могат да му помогнат с жена. Много, ама това е положение. Вика, виж какво нещо, накрая опреха до спасение в мебелите. Да. Видяхме в мебелите. Не искам да кажа нещо за студиото ви, защото да не се засегнете. Айде, когато бяха новите свободни години, нали, 90-те, и тогава се родиха точно в такива мазета разни рок-н-рол групи. И моята младост се започна като вашата в такива мазета. Нали, вие и те се опитваха да правят дори бизнес. Правят блуз, много хубав, американ, кънтри, това. Единствено Дони и Момчил, нали, станаха нещо от тия хора. А повечето умряха от скорбут, защото ти каза преди малко, нямаха пари за подагра. Нямах пари за подагра, тя е по-скъпата. Ама между другото, за тия години, като кажа... Та всичко се започва в мазе. Особено у нас. Лошото е, че и свършва в мазе. Това не е хубаво. Е, вече. Пожелавам ви да си направите голямо студио и там да тичате и да се гоните голи до кръста. Обещавам ти, ще викна да тичаме голи заедно тогава, да тази смях. Кажи ми, като каза, ти 90-те, ти си отиде там, много са кефа на тия години. Ме съм и много рок-н-рол тия години. Е, да. Тогава ти влизаш, освен, нали, Радо, ти влизаш тогава в Куко. Значи първо, аз видях, че има някакъв напълно луд вестник, който се каже Куко. Да. И си викам, тук е моето място, защото всички други пишеха партийни неща и бяха вече поръчкови журналисти и правиха аферата екран. Да. И аз, знаеш какво направих тогава, защото съм студент в лесотехническия и взех, написах на машина, на един приятел взех машината, който си има машина в това време, и пуснах писмо до вестник Куко. Да, бе! И пуснах, и той излезе стихотворението. А те си го пуснах? Да. И по едно време аз пуснах второ. Да. И те го пуснаха. Аре, бе! И аз си викам, тук не мога да няма хонорар, нали, само за слава ли работим. И се обадих на редакционния телефон, то пише каса, нали? Да. И те викат, ама вие имате да взимате 400 лева. И аз глътнах езика, викам, аз 50 лева ми даше майка ми да съм студент. И взе 400 за двата. Майко, тогава съм комерциален. Значи пишеш ти го дори, взима си пари. Не може нещо така, нали? Как така? Благото. Ама Евала на Дилов, нали? И чак след това един концерт се запознах с тях и той каза, ама ти ли си Мартин К? Много зарадан. Мартин К. Ти ли си Мартин К? Тихи Мартин К. Да. И ми се зарадва и вика, дох се едно гадже и ми вика, айде, веднага елате там. И аз си представях някакво място, където всички къркат, друсат, веселят се, защото те правят много смешно. Те са рок-н-рол. Да. Отидох там, беше като аптека всичко, дългия вече беше взел властта. А, ти си отишъл вече по това време, преди раздялата. Да, и почти беше взел властта, още неофициално беше, и той ги глобяваше дори да играят на пасианс. $100 от заплатата, разбираш? А мене цялата ми заплата беше $100 в началото. Да. И си викам, ето така се прави всъщност шоу бизнес. Не може някакви разхайтени хора тук. Затова викаш преди малко, трябва ви тук един Соли Трифонов. Да видиш как да ви глобява и да не се мотате много за това. Ама то тогава става едно разделение, защото се започва и се решава сега тук. Каналето ли и хъшове. Това стана по-късно. Ние бяхме вече сценарен екип с Ангел Константинов, който е мой брат и много го обичам още. За разлика от други мои братя, нали? Да. И в един момент те се скараха. И кой къде? Ние с Масъм от София, жили за да избера Камен Воденичаров. Обаче там отиваме да си призная, че бях при хъшове, бяха свободната тази идея. Ние сме бунтарите, живеем майга. Да, това ще кажа. А ние бяха по-така съобразителните. Освен това, Косто беше на власт и искаме да помогнем на СДС да не го мачкам от самото начало. И бяхме така, леко беззъбия се получи. Трудно се правеше такова предаване. Аз тогава разбрах, че човек, ако не си прави каквото си иска, няма как да се получи добре. Така че то каналето после се обърна в нещо друго. А всеки от нас, не всеки успя. Аз мисля, не, извинявай. Ние тръгнахме. Не си мисли, че гледаш. Защото е много тясно и не разбирам къде гледаш. Имаш чувство, че нещо гледам. Не. Някои от нас тръгнахме в егоисти и на други места да правим разни работи. Това и така. Е егоист е велик период. И всичко това е от глад. Защото, значи, това са мутренски времена. Нямаш един лев, има свръх хиперинфлация, много скъпо всичко. И човек се опитва да работи вестник, радио и телевизия. Това после дори стана, ако някой е приятелка пита, това само от хонорари караш та кола, например. Аз казвам, не само от хора. Аз съм работил на 3-4, имаше по едно време 17 места работех, плюс театъра. Това значи било към 2000 години. Как 17? 17, нещо с писания, нещо, брошури, някакви рекламни, 17 места. Аз ги броих.
Кажи... И тогава един ден отидох като истински пролетариат и казах на тия 17 шефа, които имах, иска да ми дигнете петорно заплатата. И трима от тях се навиха да ми дигнат. А, ето така. И то пак, така се прави. Трябва стратегия. Добре, да ми ти тогава по това време, като гледаш, че уния са, верно, уния са по дискотеките, в мазите или от нека да излучват нещо правят, ти по натюрел ти си такъв. Винаги като има по-свободни от мен, аз завиждам. Това е истина. Да, защото ти душата ти е ревнувам такава. Жестоко, да. И бунт, и силен бунт. Да. И много ми гледаш уния пичове как го правят. Това е си такъв, абе. Добре, да е, сам е момента. Ало, айде ще ровим в лайната заедно, защото тогава по това време това са прави, са рови в лайната. Не. Общо взето, телевизията е, трябваше да бъде медията на възпитаните хора и едновременно с това да казва истината. Те сега направиха само готварски предавания, да е всичко. Да. Винаги ще го казвам. И затова сега телевизията вече не е телевизия на свободните хора и на тия да решава проблеми. Това е някакво забавление, което е много съмнително. Тегаво е едно такова. Е, да, да. Аз ти говоря. Така че сега в момента няма на кой да завиждам, освен може би на вас, които се опитвате. А не знам до колко хора стига, не знам тиражи, не знам рейтинги, не знам такова. Нали, аз съм да, друго да, време. Разбирам, да, да, да. Оня ден бях в Нова телевизия и те ми казаха, тото биеш ни с много. А, стига, бе. Те си виждат, аз не им виждам пипилометричната такова. Те си я виждат пипилометричната, а пък моите ги пише под клиповете. Всеки разправя, че неговият рейтинг е най-велик, и Бог да го прости. Юлиан Вучков, той викаше, гледат ме 3 милиона! Какво си мислите? Да, да, ти имаш много да го прости с него, между другото. Той, мене ме гледат 3 милиона! 3 милиона, той... Едновременно! Никой не знае къде му дистанционно отразиш, никой не мога смени. Не, бе, Бог да го прости, хубав човек беше. Добре, де, ама ти тогава вече започва ерата егоист. Разказваме биографията ли? Това е много, много не, дълго това. Аз, то не, не, преди ерата егоист имам много важни 3 години гастарбайтерски. Добре. Защото аз разбрах, че тази държава не може да се живее много избягал добре. Си. Ама хем трябваше да не прекъсвам, хем избягах. Това е така. Нали? Това, и какво напреки? Българи как? Направи хем-хем синдрома, разбираш? И така и така. Той не може да се преебе от две места. Не може, да. Край пада по средата на дата. Това нищо. Та, около 6 месеца на година прекарват Германия. И там първо бях по Шафнер във влаковете, после правих улиците на Дрезден, мога да радя павета. И накрая брах краставици. Или тука... първо брах краставици, вече не си спомням. Мисля, че 94-та брахме краставици, когато Стоичков там ни изкараха четвърти. Значи ти, освен да там си редил павета, а тук само ги разреждаш нашата. Не знам, тук... само ги разреждаш. Тука... Имало е моменти, когато от 96-та кратихме павета, за да замеряме комунистите. Нали? Да. Това може така да се... Абе, я добре, там в тази Германия. Я кажи сега, ти като си бил, аз също съм обиколил, ама кажи ми ти, по-хубави ли са от нашата? Не. Нали? Освен това са хладни, както се казва. Студени. Да. Ти е там на север студени. Нашите па са много горещи. Нали? Добре, ма, па 3 години, бе, човек. Ти 3 години. На българки си разчита. Значи не забравяй, че аз съм underground, под плочите на тяхната социална система, защото ти си гастарбайтер. Първо, че работиш по 12 часа на ден. Да. И второ, единствения път, когато наистина ми се случи нещо, да избягахме да ходим на концерт на Rolling Stones. Обаче хората, които трябваше да опрага, и хората, които трябваше да ни карат, някой им открадна портфела и те и ние отидохме на концерт на Rolling Stones. А билетите? То беше някаква такава организация гастарбайтерска, не си спомням вече. Но те казаха ми, не мога да ви караме, някой ги пи портфела тук на шофьорчето. И никъде не отидехте? Останахме, обаче вече бяхме избягали от работата и отидохме в Берен Цвингер в Дрезден. Берен Цвингер? Това се нарича, звучи като нали, Берен Цвингер, като свингтера на мечката, но всъщност е някакъв дворец. Такова. И там аз разбрах, че като истински българин, и с доста лош немски от немската гимназия, защото все пак... Да, верно, ти си от немската гимназия. Берен Цвингер не е в Дрезден, да не каже някой. Мисля, че това беше в Мюнхен. Мисля, че някой от тия знае. Мисля, някой знае някъде. Мюнхен, може би. И там бири това нова. А ние сме цяла тълпа гастарбайтери и всички сме шогове хубави дрехи. Да. И седнахме на бара и аз викам, няма да стане явно, като българин. Ще се направи италианец. Италианците се знаеш, те са... И какво направи? И аз с моя дребен такъв немски, лошав, и с няколко италиански думи, като бонджорно, лаватриче, стоичко, парма... Лаватриче. Лаватриче, да, да. Сълсиче, да. Да, и започнах с някакъв много умешен немски, къде е български, къде е с италиански окончания, и стана страшен разговор. И тя... Български и италиански окончания. Да, така както много хора говорят на руски, на български с руски окончания, да, нали? Обаче тя немкината не знае грам италиански, да? Късо постригена Инга, така много приятна. Да. Аз съм го описал в книгата си, пътеписи, нали? Ми гастарбайтерските истории там, не знам точно къде.
И тя почти вече, значи това такова. Много ме харесва. Потупа, купи ми пиене, това за нептиня, това е много сериозно. Да. Това не е руски, руските го правят това. Включително малко преди това шахме си задем, защото дойде някой от нашата компания и каза, може ли една бутилка водка от бара? И те казаха, кой пие една бутилка водка? Да. Да. И те решиха, че руснаци, пък аз бях отделно, така италянец. Италянец с тисите. И аз си говоря, татаро, тетити, тотото, що става, бе? Дай, раду. Ама ли, че вече не мога. Ма, часове. Часове. И тя много почнава ме харесва. И аз по едно време седа си така и гледам, че някой ме гледа. Гледаме Юли, мой приятел, колега от лесотехнически, който дошъл да ме види. Обаче вижда, че аз играя в ужасен театър. И той иска да се усети какво става, нали? И светкавично явно е разбрал. И аз му викам... За да веднага да го вкарам, да не вземе си издъни, да кажеш на български. Ай, Юляни, как беладона! Бонджорно! Бонджорно! Смотри! И той си клечи такъв малко-малко напрегнат вика. И за да може да бъде и той италянец, и за да ме пита все пак това, което ще ме пита, ме пита следното нещо. Ай, Мартини! Кажи къде да сера! Той дошъл да пита за туалетът. Защото аз съм говоря немски, това не говорих. Не? И аз обикновено трябва да знам къде е туалетът. Да. Дошъл ме пита къде е. Аз съм на бара, те са някъде там по дълбочините. Да. Нали? Да. И аз се стреснах. Да. Какъв чудесен италиански играч! Ай, Мартини, кажи къде да сера! Обаче веднага включвам аз и кандра. Ай, Юляни, ма фрела, по коридора улево. Това не е края. Това момент и Инга казва, да си италянски ще прахи и сайне мюзик филмих. Това какво значи? Италянски език е музика за мен. Не, брат, ужасна история. Аз нищо не успях да свърша по-нататък, защото напрежението, че не съм италянец, започна да ми избива така. И после някъде по едни гари нещо ходих, по едни спирки, то стана много късно, нещо я загубих. Нещо човек губи жените много често, нали? Но тази история, аз не мога да повярвам как... Когато имаш истински приятели, нали, и отговорни хора, отговорни, те ти подават топката, ти им връщаш, става театър, става готино, жените викат ора! Трябва без приятели за къде си, брат? За никъде, майка му стара. Къде да сера? Това е велико. Некъде. Да. Къде да сера? Моля ти си италянския, попреси италянския, ма. Кобра, тук сме викали комедийни актьори, толкова смех не е било. Има много смешни неща, но те актьорите ги преиграват. Трябва да се казва като на маса, спокойничко се казва и да има някаква... Трябва винаги по Шекспир жената да се окаже мъж или обратното, разбираш? В случая българинът се оказа италянец, нали? Италянец се оказа така. Знаеш какво? Ти си бил по моя край, там си снимал много от твоите филми, от... Аз съм викал филми, предаването ти. Филми, да. Взимай да са филми. Много от тях си снимал, там беше снимал за една жена, която не беше излизала от селото. Убий ме, сигурно 25-40 години, знам ли, и ти я беше питал дали е ходила до големия град, не помня кой беше близкия, Монтана, Враца или Видине. Да. Бях много чуден, копале от това място. Да. Бях много чуден. Как намираш такъв тип история? Как идва при тебе такова нещо? Сами, хората искат да си кажат колко им е тежко и те намират, видят една история, се обади някой на друг, на трети, те сами. Имам чудесен екип, който... Не, вече няма реакционен телефон. Който аз наричам ресърчери. Значи това са едни малки бележки някъде в интернет вестниците или по старите вестници бяха. И хората, особено журистите, пропускат тези истории, защото в тези истории има много история като социализъм, като минало. Нали? Да. История като социология, като проверка как стоят нещата. Има глад, има убийства, има любов. Нали? Винаги трябва да вкараш малко любов, макар че не е задължително. И не ми харесва, става сладникаво такова, нали? Да. Ти залепа устата. Ще го вам пример, ама няма. И в този смисъл, сега ми се обади един напълно, според мене, да не го обида, изтрещял американец, който бил на Мегадет, някакъв рокер там, свирил на китара. Да. Солиста на Мегадет ми се обажда. Да. И казва, аз вика, измислих метавселената преди Цукърбърг, имам патент. Това е сега ли? Това е сега, ще ти го докарам тук, защото и нямаме предаване. Как има патент? Да видим дали ще съди. Да, има патент и значи започнал е да се съди с... А той живее в България. Преди 10 години той регистрира метавселена. Това, което същата идея, също име. Мета? Да, мета юниверс, нали? Да. Ето това
сега трябва да почнем да проучваме. Днеска ми се обадиха, викат така и така, той живял в Пещера. Китарист или барабанист, каза на Мегадет? Не се сещам. На коя група? На Мегадет. Тя е хем Мегадет, той е направил Мега Вселена. Да, нещо такова. Мета. А, Мета Вселена. Мета на Марк Цукърбърг, тъпата му идея. Е, добре, да ще идеш и сега в такъв човек да го провериш, да видиш за какво става. Защото тук има идиотия в това. Ще отидем, разбира се. И същото време той ще бъде сериозен. Не, няма. Колко мога да е сериозен човек, който е китарист на Мегадет и живее в Пещера? Мегадет, брат. Мегадет от Пещерата е открил ракията там, бата, и един ден просто си е казал, аз ще напишем Мег на Вселената. Бал съм го и рокерал. Дайте пещерска гроздова и изобщо да не го мисли. Забравя как се казва, няма значение. Това не е важно. Та така идват. Общо взето най-тъжно е, когато не идват, ами се обадят сами по телефона. Един ден беше нощно време, една нощ явно е било, и ми се обадиха и ми казаха, влизат във вратата, разбиват ми къщата. В момента. И аз казвам, добре, какво направя? Кой съм аз? Какъв? Защо? Обади се на полицията. Обадих се, вика, не идват вече 2 часа, едни брат ви му разбият вратата, някакви цигани. И той се сети да се обади на Карвоски. Зона на Карвоски. Ма лошото е, че после, както нещо крещеше там и пищеше, прекъсне, викам, те се го отрепали. Той е приключил. Звъняхме това, но после изключи съвсем този телефон, нищо няма. Не разбрахме друг къде. Плевенско беше, Плевенско някак. Копър, това е абсурдна история. Това е много... Настърха ми косата, развиш. Просто аз тогава първо да се ядоса на бока, защо се обажаш, нали, да... Какво искаш, нали? Да. Като е късно. Да, бе, и в един момент той вика, моля ти си, вика. Ела ти. Аз вземи ти него. Ма не е смешно, те му разбих явно вратата, чуват се трясъци, такова, явно, да. Такова. Той... мъж и жена бяха. На здраве. И... Става едно такова много чоглаво. И накрая като на филм гледаш телефона невярващо, нали, си видиш и там вика, там си го някой умрел. Или са се разбрали, не знам какво са направили. Да, ме, па се искали просто да викнат вечерта си направи. Не, това беше много сериозно. Аз просто мисля, че се някой се шегува такива неща. Обаче, според мен си беше. Бум-бум! Блъсканиците там. Те разбиха, то се чуваше, трясъци, псовни, такива неща. Беше много страшно. Колко мога да разбиеш една врата? За 20 минути я разбих. Особено пас, брат ви, ако са наистина били. Добре, де, това ясно, окей. Това ти е обаче неосъществено. От тия, имало ли е случай, в който водиш Копеле, говорите си, гледаш го този човек и викаш, Копеле, ти какви тъпоти говориш? Не, защото екипа ми е много добър и нали не е задължително да пиеме, нали? Препоръчително е. Да, екипа ми е добър и общо взето се... Не отиваме на празно. Не забравяй, че това е за наша сметка ходенето. Да, бензини, хотели, големи екипи, камери. Един път ти преди маняр, който каза, че нищо няма ми каже, защото е и маняр. Това е много готино да си имаш и маняр, който нищо няма да каже. Да. От Айтос беше и викам, за какво ходихме. Но това, тази диващина, която и напоследък откривам, тя е необразована диващина. Тя се дължи от липсата на училище, на добри учители, на възпитание, на една отдалечена провинция, което при Разград не е отдалечена провинция, но селата, примерно. Когато човек е ходил на училище, трябва да каже нещо много важно. Той се променя генетично. Това е много, това е извадено научно почти в историята на Китай и на Мао Цзедун. Мао праща едно поколение дечица на училище и след 5 години те са супер по-различни от майките си и бащите си, въобще от другото поколение. Генетично променени. Такава огромна е разликата, че те са генетично променени. После Мао прави негови големи грешки там политически и дори затваря университетите, защото го е страх да не се бунтуват студентите срещу него. И отново в тая книга пише, Китай изглупя. За 5 години, като не учат хората, само за 5 години, като е затворил университетите, Китай, както има едно поколение хора, които са знаели какво да правят и са опитвали нещо да... Това се става дума за 400 милиона, 500 милиона по това време. Млади хора, хубава ръждаемост. И в един момент тия хора, в книгата пише, за това време Китай, Великия Корончия направи грешка и Китай оглупя. И ние тук, подценявайки образованието, ето така, значи виж колко сериозно ще стане, ние тук правим същата грешка. Не давайки, не възпитавайки децата, не учайки ги на етикет, на доброта, на православие, ако щеш, не просто на математика. Училището е формална организация. Трябва да бъде по друг начин и трябва да създава хора, личности, а не хора, които да искат да стават космонавти. За съжаление, комунистическото училище правеше това и много хора ме мразят, че го казвам, но социалистическото комунистическото училище правеше точно това.
малкия Мартин искаше да става космонавт. Да. И дори цял жив космонавт му дойде на крака в училището да му каже, ето бях горе. Това е вече религия, това вече са легенди, това е така трябваше това е да бъде. Важна част, да. А сега, какви мечти и какво училище им даваме на тия деца? Нищо. А то няма и деца. Да, бе, много страшно да кажем, че народа оглупя генетично. Генетично се оглупява, защото си прост, когато цяло едно поколение не си получи дозата образование, то не може да бъде в този нов, какъвто и да е свят след 5-10 години. Не може. За 30 години след Мао, Дън Сяопин прави Китай това, което е сега. Той полага основите. Развит социализъм с капитализъм, пише им го в техната конституция. Това звучи много добре. Да, това е пълна някаква глупост, такава изрочтина, обаче те проработи, нали? Да. Отваря ги към Запада, кара ги да станат потребители. И факт. И техния комунизъм си съществува и в момента. Да, но... и дори това също е образование. Да ползваш технологии също е образование, но е само база. Има една хубава снимка в тази книга, как първите телевизори японски, са на витрина в Китай, в Пекин и те хората минат и не знаят какво е това, защото те са част от културната революция и са били затворени. Да. Мало затварят границите и така ще се справим сами. Мега тъпа идея, ще се справим сами, 500 милиона. Обаче не може да спрацам, няма технологиите. Имат идеология чудесна. Да работим. Това е идеал, някаква тъпа идеология комунистическа. Обаче няма технология и нищо, те не могат да правят стомана даже. Да. После става друго. Вече и за книги не говори. Примерно по телевизията да, някой да каже, прочетох книга. И сега ще ти разкажа книга. Това никой не го прави. Затова смятам, че оглупяваме. И резултата, тук ще ни псуват още, нали? Не те е страх. Мене. Резултата е, че не се вакцинираме. Да. Хора, които си бият анаболи, нали? Да. Хора, които си джуките си дупчат, нали? И викат, аз съм сигурен, че за тия 50 лева няма да си преба устничката, нали? Да. И в един момент някакви. Те ти казват, ма това световно, измислено, да. Някой там го работил, па проверява, па тако. Те викат, ми аз се смятам, че това е заговор срещу мен. Илюминатско е? Не, бе, това е глупаво. Стойчки Ерев го направи това. Край казах. В Англия, където целият народ не е панкарски, може да се родят 2-3 хубави панк групи, нали? Защото те са контрапункт на всички миньори английски там и всичката етикеция, аристокрация и така. А у нас, когато всички са панкари и са ракияни панкари, по-добре тогава да не си пъбаш толкова по панкарна. То това не те отличава. Защото не те отличава нищо. Да. Съвсем се губиш сред бабичките. Сред бабичките. Да. Сливаш се с бабичките. Да. Просто носиш гребен. Какво като носиш гребен? Виждаш ли какво правите всичките панкари? Я иди през Чицари градско, колкото носиш гребен. Да. Това е велико хубаво, тази бабичка. Добре, как ти правят впечатление тия неща? Гледах ти едно интервю, в което беше закъснял за интервюто и разказваше защо си закъснял и много се извини. Викаш, много се извинявам, просто едни докато лееха цимент. Леят улица, правят, запълват дубки, обаче вика са сложили един дебелак с облечено с оранжево. Вика, той играе знака от биите. Да. Вика, и аз свалих джама, вика, скарах им са, те ми се скараха и се забавих. И викам си, някакъв, добре, как ще разкажеш тази история в телевизора? Не, в час пик, виж, това са също панкари, разбираш. Те работят към пътища. Да, бе, човек, има катаджи и панкари. От АПИ са панкари. В НАПТВИ панкари са. Там са тежък метал. Нали, приемаме, че дефиницията за панкар е човек, който не спазва много закони и се обявява срещу системата. Нали? Да, и те са в АПИ. Значи, да не говорим правителството, кой панкари са. Да. Е, копале, ние сме си някаква рок мечта тази държава. Той затова е дошъл ония бъркитарист на мега тука, разбираш. Те всички ни дока на си е рекол. Тук е пансион, пансион и по-късно и гробище на някакви стари панкари ще бъде. Да, бе, да. Е, Джо Лотън имаше на една група. Така се казва, гробище на домашни панкари, ако импровизираме върху Стивен Кинг. Това е България, гробище на домашни панкари. Братле, ето това ми прави впечатление и винаги много съм се възхищавал за това, респект за което, начина по който ти штрака мозъка. Той хем е много социален, хем е сатиричен, хем има нотка тъга в цялото нещо. Виждаш, дори приключихме с гробище. Само за тъгата позна. Всичко друго е импровизирано от книгите. Като бех малък, не ми даха да гледам телевизия. Аз се озлобих и затова старах телевизионер. Обаче, като ти да гледаш, те и книги не ми даха чета, защото аз в Кенефа книги, ти с Фенерче съм чел книга, е така като мага, аз с какво носи очила. С Фенерче под дяло, защото майка ми вика, няма четеш лягнал, Стига. Майка ми панкар също, да знаеш. Жесток панкар. Знам вече. И да жива и здрава. И в един момент аз се... прочетох всичко, което може да се прочете. В библиотеката, което е на баща ми, там всички стандартни неща. И почнах вече да ходя да крада книги.
Четурна на майка ми откраднах една книга, която беше пълна с някакви... Борис Виян. Те дори не е... Дори не, това не е просто Борис Виян. Сърца за изтръгване. Много ви моля. Сега, ще... Не съм. Извинявам се, не съм го чакал. Червената трева. Пътуване до Констров. Трябва да се четат тези страшни... Борис Виян е последният енциклопедист. Музикант, писател, инженер, страхотен човек. Взимам има стихове. Борис Виян. Тогава имаше една антикварна книжарница на графа. Така. И там влизам вътре и виждам Бог да ви поживи, мистер Розуотър. Аз съм чел за тия книги, защото соца обясняваше за тия книги, но не ги пускаха много, разбираш. Да. Стари заглавия или току-що издадено, някой се престрашил да издаде нещо американско. Нямаше ги тия. Да. И аз видях, че има това нещо и треперейки, аз съм много лош крадец. Един път съм крал една писалка и тази книга и си сложих е така. По това излязох. Два лева струваше тогава. Ама дамо, два лева не бяха сегашните два. Антикварна книжарница, трудно се намираха тия книги, разбираш. Та Бог да ви поживи, мистер Розуотър. Също прочетете Вонегът. Искаш да ми кажеш, че мозъкът ти щака така заради всичките тия книги, които си прочел. Всичко това са алюзии. Всеки, който е чел книги и е гледал кино, алюзии. Да, това са връзки, които се навързват и те изглеждат почти нови. Те някои път са и нови. Но аз искам скромно да кажа, че в крайна краща, когато човек говори, той не измисля много от самия себе си, разказва себе си, но това се случва някой друг. И разказва това, което знае. И на този принцип се образува нещо, което би трябвало да се нарича скола. Кой е измислил сколата? Това е училището. Школа. Да. Гърците са го измислили в момента, в който са имали племе и са направили град, те са казали, тия деца ще отидат на училище. Там ще учат физическо и се бият с мечове, но освен това, малко Питагор, малко време и малко глупости ненужни. Не. Трябва да имаш, защото това дисциплинира личности. Защото ти не получаваш Питагор от всеки ученик, но получаваш личност, готова да работи и да се бие. Да. Обаче ние забравихме за какво се кой училище и още за какво се живее. Знаеш да се как... работи и да се бие човек. Това, което го казваш, как прилича на твоите предавания? По това, че дет ти казва. Не е нещо, дето аз съм го измислил, дет на мен ми се е случило, но аз мога да го кажа. И това се случва и в... Аз вече не знам кое да реча. Фронт ли? Втори план ли? Кое? Всичко е най-също. Общо взето, това, което никой не направи, обикновените хора в момента няма кой да ги разкаже. А най-страшното е, че няма кой некролог да им напише вече. Всъщност първите пари от писане ги изкара в казармата, защото Бъркача беше от село Бъркачево племенско. Бъркачево. Да. Бъркача ме помоли да му напише писмо до леля му. И аз ти е дал пари. Да. И ти му написа писмо до леля му. Да, дори новогодишни картички пиших там на старите, защото те... Неграмотни. Те решиха, че аз съм по-учен от тях, не, защото писар. Немска гимназия. Не съм писар, аз бях изчислител. Друго е това, но както и да е. Така, какво си бил? Изчислител. Изчислявах къде падна ракетата. Атомна ракета тръгва от Карлово и пада в Одрин. И сега какво? Сега това било изцяло ненужно. Дори и сега не е нужно. Не, никой аз мисля, че някой ден ще се обади, някой ще ни върне обратно, защото ние сме последните, които знае как лети ракетата. Да. Това е точно така. Ще кажат запас. Знаеш какво е запас? Викат едни възрастни хора и вика, да. Е пак в казармата. Айде пак за запас. Еми филма... Тримата от запаса. Колев, освен тримата от запаса, Пуркодет го да, викат и него. Това е фашистко. Господин за един ден беше това филм. Много хубав филм. Ти хубав. Имаш допир до тия хора. Тодор Колев, Лили Иванова, тая култура. Тодор Колев почина преди го среща. Дещи го един купон, Бог да го прости, на каналето. И тогава той каза, ние сме като кучета с вас, надушваме се. Мисля, че една порода за парфюма, после беше точно тази реплика. От микрофона го каза и много запомних това, че фалшив герой, нали, тази негова философия, че човек не бива да се пресенгиоса много да се прави на звезда. Да. Той тогава го изрази по някакъв начин от микрофона и го запомних, че тук сме една порода кучета, улични, нещо такова каза. Срещал ли си хора, които се правят много на звезди, но нямат това покритие? Защото аз също съм срещал, но не съм така откровен като. Цялото ваше поколение е такова. Сега първо искам аз да те поздравя тебе за нещо, защото гледах нещо, което беше много рекламно за тебе. Реклам? Ти. Не, чакай да. Не. Значи ти каза нещо. ти поздрави майка си от Арена Армеец от сцената. И аз тогава осъзнах каква велика мечта ти си осъществил. 20-30 хиляди човека седат, пеят ти песните, ти не мога да повярваш или вече се правиш, че не мога, няма че ти си артист там. Разбираш? И това беше постигната мечта. Обаче, цялото ваше поколение търпи критика. Повечето си слагат етикет преди да се задали едно парче и да имат един хит. Нека да си кажем честно, не е ли така?
Аз с вашето поколение искам се карам, защото аз се карах много с старото. Сега, ако ме натисна старото, пай отмете, пъжи чукай на кованията, нали, да. Така че да си правим комплименти, нали. Но специално за това аз леко ти завидях тогава, благородно, защото ти поздрави майка си от сцената и това беше твоя момент, разбираш. Това е много, много е важно. Това е Уембли. В някакъв наш вариант. Да. Това е много хубаво. Да. Трябва да се случи на всеки един, защото това е мечта. Имахме такава. По принцип, в деня, в който го правихме този концерт, да. Всичко вървеше нормално до момента, в който, естествено, до момента, в който видиш каква почва да се пълни и осъзнаваш, че всичко върви нормално, но това няма да е нормален ден. Да. То е повече от ясно, че не е нормален ден. Обикновено, да. Да. Сценичните трески, другите неща. И ние си бяхме казали с Лъчи, че като излезнем, каквото и да се случи, които и да са хората, нали, в крайна сметка до нас са били тия две жени. Неговата майка, моята майка, и ние трябва да си намерим момент, в който едно да се пошегуваме с хората, които много обичат да го правят, а не са постигнали нищо в живота си, да викат, виж ма, мамо, успях. Да, това нали? И затова искахме да използваме точно тая фраза. Виж ма, мамо, успях, по някакъв смешен начин, но и да си благодарим на родителите. Едно, някой те критикува, това беше много хубаво. Аз не съм го казал, казах го лъчи. То няма значение, казах го лъчи, да. Защото ние поискахме да го кажем. Дали аз, дали той, ние сме едно. Но това беше много важен за нас момент и ми е много срадно, че ти направи впечатление. Повечето хора не говорят за това. Казват ми, купон беше мега купон. Да. Имаше друго, което трябва да видят хората в цялата ситуация, но те не я виждат. Защо хората не виждат истината, когато им е пред очите, а се избират да видят жълтото, Марти? Пак казвам, не, има вече цели поколения, които не стигнаха до книгата. Те бяха възпитани от много тегава темата. Бяха възпитани от екран и бяха възпитани от малкия, най-малкия екран. Това са вече тия в телефоните, които не знам как ще живеят тия хора. Значи той имаше малък екран, който така ли е, че те оглупява. А най-малкият екран, там вече имаш море от възможности, включително тия игри и тия неща, които аз не разбирам. Тук губя публика от най-младите, нали? Не, не губиш просто. Не, просто и трябва да се излезе навънка и да се свърши нещо. Така си представям света и живота. Да, и аз на мен също. Освен ако не влезеш в метавселената и не храниш едно тамагочи, нали? Тамагочите. Копале, върно, наистина причина тамагочите. Наистина причина тамагочите. Да, аз съм съгласен с теб. Аз също съм от поколението, което нямаше телефони, нямаше такива неща. Играхме само навън, ходяхме футбол, спорт, матч, стражария паши. Това ни беше на забавлението. Телефоните се появиха. Но сега ти възпитаваш следващото поколение и трябва да можеш да му кажеш, прочети Борис Вян. Е, благодаря ти, че го каза това нещо. Защото аз не го казвам, но ти ще го кажеш и го имаме. Де. Ти смяташ ли, че ако идеш в телевизията, която не ти дава да говориш, това е предателство? Не. Защото ти вярваш в това, че трябва да може човек да говори. Ако отидеш в телевизията, където не мога да говориш, това е предателство на твоите устои. И на екипа. И не само това. Ние в един момент, като се окаже, че не мога да работим, по-добре да не работим. Ще чакаме новата революция и така, че мога да минат 50 години. Да. Ти представиш, че имало е хора, които 44-та година, като им взимат земите, 45-та година теки за сетата, и те си пазят едно нотариално акт, че то вече не струва нищо, може да запалиш цигарата с него. Обаче той го прави 45-та, 46-та, 50-та, 56-та, априлски пленум, 70-та, Живков, това. Изчезват тия работи. И в един момент става 84-та и той продължава да стиска този нотариален акт, той си пази нивата! Че има земя някъде, има да. Земя! И в един момент идва 89-та година и той вика, ебах ли ви, мама, да сега? Да, Надживях ли ви? Да. Са, много хора си си тискали това и си отиши с него в гроба, нали? Да, няма какво се лъжиме. Но пък има такива, които пък надживяват. Има хора, които живяли и по царско, и по комунистическо, и по демократично. И важното е да се прави изкуство през това време. Да. И да бъдат подигравани през цялото време. И царе, и комунисти, и демократи, и фашисти трябва да бъдат подигравани. Това виж, трябва да правим. И виж колко интересно. Телевизията беше инструмента за подиграване на политиката и на всичките тия неща. Но обаче тя вече не е. И затова се връщаме в най-ранния вариант на театъра. Да. И тук се връщаме пак на крала. А целият театър е направен така, че той па е на държавна издръжка, не забравяйте. И там ето, трябва да се внимава. Ето това никога хептен не можеше да стане. Да. Но сега пак все пак има някакво място. Не, напротив, в театъра по времето на Соци има доста скандални пиеси. Пиеси, които иносказателно или направо директно, примерно прокурора на... Обожавам иносказател. На... Врачански език и целият такъв. Обожавам такова нещо. Да. Георги Марко, прокурора си е една абсолютно дисидентска пиеса. Тя, разбира се, пада, става, нали, поставяте после, но Сако от Велур, много пиеси има по това. А сега правим само смешки. И тук аз искам да помоля всеки, който смята, че театъра не трябва да е само смешка, да дойде да гледа нашия възрожденски театър, който е
ориентиран към събитията, това, което ни се случва, това, което ни се подава като новина, като либерална гадост, като нова идеология, защото това са. Ние цял живот, братче, и нашите родители, и ние, и преди тях, непрекъснато идеология, братче. Точно това казва тая книга за Мао. Мао, като се махне идеологията и се остават само експертите, между другото, Мао мрази, най-много мразим експерт, е казал Мао. Това, като ми дойде експерт с куфърче, веднага го убивам. Разказвам го по нарашенски език. Да, той е казал наистина нещо за експертите, много лошо. Да. Той иска да се здрави с работника, с колхозничката, обаче не иска експерт. Е, затова не му се получиха нещата 30 години. Експерти. Та на този принцип, загуби си мисълта. Добре, аз ще питам по друго. Аз имам много неща, човек, които искам да знам за тия работи. Остави телевизията. Това ми е тема болна на мен. Да, идеята беше, че идеологите ни съсипват. От нашите баби и дядовци с техното теки за се, до сегашната идея, новото теки за се е да дадем власт, да дадем ново законодателство на геовете или на транссексуалните. Или не знам какво да бъде, обаче аз вече не го разбирам. Да, те имат. То вече става налудно тия абревиатури. Вече става прекалено. Да, ние толкова да ги обичаме и толкова хубави артисти да имаме такива и толкова хора, които са ни приятели, в един момент, айде да ги защитаваме. От какво? Аз искам да защитавам хората, които на село ги нападат с брадва. Не казвам кой с каква кожа, но някой напада с брадва друг. Двама брата се нападат с брадва. Те хора са останали без защита. Те, които им грабят зимината. Тие, които имаме един филм на 16 години и вика, по-добре се ожена за най-дъртия в селото, той ще ме защитава, защото всички ме изнасилват. Ето такива хора трябва да обърнете внимание, а не да си правите права и да си взимате грантовете. Правата в момента, човешките права, които се проектират тук в България, са просто поминък. Никой не се гризи за нито един човек. Никой. Чай, че това ми е така. Ма не, аз съм съгласен с теб, просто всички го мислиме, но като в телевизията, като че не имаме право да го кажем, дори в обществото не имаме право да го кажем. Нали тук имаме? Да, точно за това ще го кажем, защото... И колко ще направиш от това? Аз съм... Кое? Абе, 6 без 10 ли? Като кажа 6 без 10, имаш един кючек такъв. Ти имаш кючек на твое име също. Това е голяма беда. Пускам ти го! Не, дай, защо? Дами и господа, посрещнете си Лър с песента Кючека на Карбовски! Кючека на Карбовски. Емрлека ти не! Вече как стоиш до него? Еми добре, айде поне на твоя кючек. Аз имам песни и ти имаш песни. Аз не искам... Ама не можа да се сети... Не можа да се сети, а та значи... римува с Буковски. Не. Та римува с Сварос. Това Борис Виян. Това... Това Пиер Ришар. Това Луи Дю Финес. Не можа да ме римува с друго нещо. Можеше да ме римува с толкова много неща. Да, чак. Обаче... Каква беля, значи... Човек прави филми. Знаете ли, че Нютон е искал да остане в историята с изследвници върху Библията? Той е останал като част от монетния двор на кралицата. Аз трябваше да ходя някъде в 6 часа. Нема ходиш. Кажи как се случи това работа. Абе, аз ти поснах кючека и ти веднага трябва ходиш някъде. Не, това е такова някакво божие наказание, защото не може човек да избяга от мястото, което е роден. Разбираш, той... Така, аз съм много антикючек човек. Просто много ме е яд, че това стана. Обаче аз не искам да го скрия, защото това, което се случва на човека, му се случва. Добро, лошо, какво правим? Пребават. Свалят ни пиести, какво направим? Но това в края краща показва, ние си говорим с тебе за Борис Вяни, Червената трева, обаче някъде отдалече звучи кючека на Карловски. Някъде да. Ами... Нали знаеш, Бог се подиграва на хората, които правят планове. Ние правим планове с какво да останем в историята. Да. И накрая кичека на Карбовски. Да. Добре, бе, ти античалгата ли си? Не си? Много. Значи, много си античалгата. Не искам това въобще да ми се случва, а то се случва навсякъде и мисля, че загубихме войната. Значи аз смятам, че чалгата е преди всичко текст и най-вече крадена музика. И шалджа означава на цигански свиря. По принцип думата нищо страшно няма. Обаче. Текста профанизира. И това става модел на поведение става на деца. Това вече е тъжна история. Добре, много дълъг разговор. Да, дълъг е. Няма за това, няма да го говорим. По време на Куко ти май си мислил да пишеш чалки? Не. Има ли си така? Споменах, защото... Защото разбрах, че някой беше взел там едни пари и си викам аз, дали да се сгъна? Да, разбрал си, че един друг сценаристите е написал... Значи има неща, които не правя. Просто виждам, че има възможност и не го правя. Обаче сега пише текстове за Лини Иванова.
Да, сега пишеш за Лили Иванова. Ти, да, и Стефан Вълдобров има песни за Лили. Да, да. Чудесни текстове, Стефан. Супер текстове. Пре. Но не ти е минала през закъла. Да, да, много неща са ми минавали през закъла, но човек трябва малко... Колкото... Важно е да ми кажеш защо не го направи. Това искам да знам. Защото някой ден щях да искам да стана президент и това ще знам. Шека, е добре да мая. Да, да. Виждаш, че сега има такъв президент. Не сме сигурни, не сме сигурни. Той отрече, аз му вярвам. Ние проверихме, може и да е прав човека. Ама имаме може цел да кандидат за президент полугол. Дето си пее чалга и си му нема и му се тая и она. Не е слънцето, ами е... Ой. Не е слънцето, ами е... Луната. Не е слънцето, ами е луната. Луна. Тя си пее чалга. Жената ти да си за президент. Какво? Значи... Аз съм човек, който може да се нарече онзи, който пускаше малките хора. Пускаше малките хора пред другите малки хора. Да. Изваждаме тия съдби. Има обаче теми, които абсолютно искам да избегна. И това е, не съм снимал никога луди хора. Не е вярно. Не съм луди хора, не. Освидетелствани, не. Да, русата, дето искаше, става... Сега има широка норма, нека да ти обясня. А, има, съгласен има съм, широка да. Норма и когато не е освидетелствана, няма. Да. Не искам да снимам, примерно, турци срещу българи. Да, има да, такъв е. Конфликт някой път. Не искам, някои неща наистина не искам да ги правя поради простата причина, че не са, да го наречем, достойни. И без да. Това съм разширил много кръга си на нещата, които правим. Да. И ни обвиняват, че в най-мръсото се робиме, но това... Всяка книга, като хванеш, всеки филм, като хванеш, винаги става дума за някаква кръв, за някаква сперма и за някаква куфърче с долари, ако си забелязвам. Да, напоследък. Винаги е така, да. И става дума винаги това са темите. И не знаем кое точно се нарича мръсно, при положение, че темата е това и от това става книга, не просто филм. От това, това е темата. Любен Дилов баща е казал, без кръв и сперма не мога да направиш никакъв разказ. Точно така. И всеки редактор на вестник казва. Да. Е, вестника вече е друго нещо. Та... Уморих се вече. Какво трябваше да кажем? Не си се уморил. Виж сега, стигам си на темата, тъй като ти кажеш си против чалгата, но имаш чалга, кючек на твоя име. Колко часа искаш да ме държи тук? Искам, има си неща, които искам да те питам. Вие да не сте казали нищо. Има граница на правенето. Ето сега. Парите, мога да ги обичаме, но не мога да се прави всичко за пари. Ето, готово. Това е. Ето, това е най-важното, защото това е част от както ти казваш, че чалгализирането води до побъркване на това младо общество, факта, че някой изобщо ги пише тия неща, той също трябва да чуе, че има граница. Защото те няма да излезнат без текстописец. Те не го правят за парите, това си е ниво човешко, образователно, възпитателно. Добре ти казваш там за твоето предаване, но пък и ти си обвиняван за това, че ти показа Николета Лозанова, тя си даде предните гърди, Джулиана Гани. Трябва ти да прави, трябва, хора, аз не съм ги актуални. Направил. Аз ги отразих. Да. Отразявам, значи това е много важно. Някои хора смятат, че могат да ми кажат какво да пускам в предаването. Аз пускам от най-малкия човек до великата Лили Иванов, чето не политици. В един момент, в тази цялата общност, има хора, които казват, не пускай това, не пускай. Не, това, което се случва, ще го пускам. Да. Нищо не създавам. Аз се опитвам да обясна и дори на себе си да обясня как се случиха тези случки. Някои от тях не са толкова лоши, някои от тях са печеливши, някои от тях са полезни за това от другия. Нали? Но да. Тази среда, тя е сама по себе си много любопитна. Това е опит за аристокрация. Може много да се пише по тази тема, може да се направи научен труд. Опита за аристокрация. Това да имаш пари, прави ли те аристократ или те прави буржуа. Принадлежиш ли към буржуазна класа или принадлежиш към средна класа или към менеджерска класа. Различни са нещата и още смяната на класовата принадлежност. Дали пък не е психологическо отклонение? Отново цитирам Мао, нещо днеска ми става. Браво! И в този смисъл никой не може ми каже, ти прави това не трябва да го правиш. Да. Не. Ще показваме каквото се случва. Ето пънк е готин. Тоя пънк е много готин, защото разбира се, търпиме критика, бият ни по главата, да, обаче това ще е пука. Защо ти са не си в BTV? Какво стана там? Свърши ми договора. Изтече ти договора. Да. А случая с Мекс има ли някаква връзка? Не мисля, не. А това е абсурдно. Значи... Не, защото се говори така. Пък някой трябва да каже е хора, разберете, че тук има договор. Аз мога да видя BTV за много неща, но това нещо не мога да се каже за BTV. BTV решиха, че и много преди това, те ме изчакаха доста много преди това, решиха, че показването, нали, идват предизборни обстановки, показването на много бедни хора и на социални проблеми, може би не е много полезно. Еми сега в момента там има също предаване за пак социални проблеми, обаче то е как да направим добро. Как в смисъл, леко как сте искали да правите телевизия, бе, брат? То има периоди, в които трябва да се прави телевизия, в които не. Точно така. Това има пролет и есен. Да. Да, това е много готино.
Защото ти ако правиш телевизия непрекъснато, ти забравяш какво трябва да правиш. Да. Защото ти си в един аквариум. И затова аз съм казал, че журналистите, ако не излизат от аквариума, няма да им се получат нещата. И в момента всички журналисти живеят в този техния аквариум и като рибки целуват стъклото и смятат, че до там е живот. А трябва истинския журналист да излезе навънка и да отиде в махалата. Там стават. А в затвора. Сега, в затвора какво беше, сега не ни пускат. Ето това е отново политическа репресия. Не, или... никой не пуска, не просто нашия екип. Има някакво окръжно да не се влиза там. Дадено е от, може би, от началника, който беше началник при последните 10 години. И не знам защо е така, но не пуска вече. Да си видял скоро репортаж от затвора. Какво да пускат, бе? Единия избяга през централния вход. Какво да те пускат? Ти трябва ли изобщо да питаш да влезнеш? През централния вход. Мене обикновено са ме пускали и после са ме пускали и да излязали. Това е много особено, че и навънка ме пускат. Не. Да. Но сега вече и това не може. Снимките с деца. Започнах някакви... Да, родители да се подпише. Той да се подпише. Да. Не може. Той родител го е тормозил, да. Ти искаш от него разрешение да снимаш детето. Разбираш? Да. Не става така. Освен това... Снимките с деца, като казваш, случая Владо Кузов. Да. Беха ти намерили едно циганче, на което казаха, че си дал 2 лева и колело. Когато ти разкриеш всички тия неща, които ние разкрихме за Кузов в 6 предавания, да, нормално е да се намери някой да каже, не, той е педофил, а ти си педофил, разбираш? Да, винаги ще има. Значи това е крадеца, вика, дръжте крадеца, много стара пословица. Това вече се превръща и в лек такъв бизнес. Колкото по-голям си, толкова повече те вика, слизи от сцената. Не те бива. Горе. Или те залият с помият. Съвсем нормално. Но ние сме преживяли къде по-страшни неща, врач. Мен тогава ми чупиха колата. Те ме освобождаха, ме заплашваха. Аз имах някакъв, ме пише писмо, ще дойда да те убия. Аз отивам и го снимам. Викам, ти наистина ще ме убиеш. Той вика, да, пистолета ми е в джоба. Леко така ми се дръпна. Нали? Разтрепераха ми се мартинките. Имам го, това е пак някъде вътре в сайта. Ето това съм си мислил, човек, след всичките тия неща. Той дори не беше интересен човек. Той беше някакъв се ядосал и решил да убие първия журналист. После се разколебал. Обикновено така се случва в България. Е, дори не е толкова страшно. Журналисти ги убиват, ако нещо някъде закъсат за пари, нека да вземат заем, нещо направят, не направят някаква... Не си отговорят на това, което са обещали да направят услуга. Има ли такива журналисти? Ние, които... Не, не познавам нито един. Не знам какво говориш. Въпросът е, че... Иронията и сатарите в тебе е просто на някакво бати високото ниво. И смяната. Не? Не. Няма такъв. Никога не сме срещали такива. Вие си имате толкова паразити, копале. Толкова лайнавате. Кои сме ние? Ти си журналист също. А какво съм ли са? Аз пия уиски, ще си говорим. Нищо. Между другото... Не съм Цветанка Ризова, разбери. Това е друго. Цветанка е много приятна. Много свестна. Не, ти задавам. Не съм такъв тип журналист. Аз много я харесвам. Не, защото никакъв вид журналист. Харесваш ли наистина или пак играем в... Не търси втори план. Понякога пурата е просто пура. Добре. Окей. И понякога просто някой е завил на бедрото на една кубинка. Дестена кубинка. Дестена кубинка. Добре, Мартин, няма да занимавам повече. Оставам те, ще си говорим някой друг път повече. Седнем, може би ти като направиш твоето нещо, го финализираш. Викни да си говори. Твоето студио. Чакам ви на Крава, ще поканя още пръв гост да си ми. Крава. 13-ти преди изборите, събота вечерта. Идете си, купете билети, защото аз трябва после да плащам на артистите с тия пари. Аз ще дойда без пари. Да гледам. Не, така че няма плащане. Без пари не може. Не съм подарил в този живот нито една книга. Писателките подаряват книги, защото те не си ценят труда, те не ядат от тая книга. Трябва да ми видиш 96-та година с първата ми книга на един кашон, наседнал на Славеков, продавам първата си книга. 12 лева, още нямаше инфлация. Или 20 лева беше. И продавах няколко книги и купих червено вино, малко сирене и отивах при приятелката си, за да може да живеем и ние. Как така ще продавам книга? Това аз да не правя менструална поезия, разбираш? Менструална поезия се нарича, когато една жена издава книга всеки месец. Това е менструална поезия. Копа ли има менструален рап? Да, сега разбирам. И да са и момичета ти остави останал. Да, защото те има хора, които пускат всеки месец. Ти слушаш ли рап? Потин хрумне, не. Слушаш ли рап? Съжалявам, слушам малко Ицо Петров и тебе, но не съм специалист. Ицо Петров слушаш, той е... Да. Какво ти харесва на Ицо Хазарт? За тези, които не знаят, че е Петров, те ще разберат сега на 14-ти. На 14-ти ще разберат, като ходят да гласуват, че е Ицо Петров. Ицо Петров е... Какво такива ви в Ицо? Един от най-големите поети. Значи, поезията след Тупак, тя се развива в тази посока на фристайла и на психологически автоматизъм. Това е една насока в литературата. Човек да вземе и да си излее това, което има. Това го могат обаче хората, които са близнати от Бога. Това са DMX и Тупак. Повечето рапъри са лигави, според мен. Това говоря за американците. Да.
И просто не всяка рима може да бъде ползвана и не всеки, не всеки текст е добър. Но по принцип рапа трябва да, да е поезия. Аз така го възприемам. Трябва да е висша форма. Висша това форма означава rhyme and poetry. Да. Рап. Трябва да има рима и поезия на нея. Може да няма рима, просто да има някакъв ритъм, предполага се. Да. Но ние очакваме високо качество на думите. Кой го очаква? Само аз и ти, примерно, и няколко човека тук в това студио. Не, що Мицо е такава легенда и толкова много харесват хората и те имат някакви очаквания към него. Да, така е. И това означава, че все пак някой е намерил... Затова Ицо Петров президент. Аз викам, защо? Той тръгна в тази посока, дай да го подкрепиме. Солидарност, братя, трябва, солидарност. Във всяко едно нещо. Ние, нашите приятели, като всичките ни хора, които уж ни уважават, ти малко нещо се спънеш, чупиш крак ми, то няма кой вода ти донесе, разбираш? Да. Това е, българина не знае думата солидарност. Солидарността се събори комунизма. Толкова силна е солидарността. Солидарност на Лех Валенса в Полша. Солидарност. Цяла организация, братче, полска, която съсипа комунизма. Това е ни хора, които работници, които застанаха в един завод и казаха, няма да правите повече комунизъм. Бяха 2-3-5 хиляди човека. Солидарни обаче. А не като вика, о, тук ще му вълна, то тук ще стане лошо, нека да не седем, да не ходим там. О, ще ни бият. Ми ще ви бият. Демокрацията е това, да ви бият и да постигнете нещо. Така е. Да. Това е прекрасна дефиниция на демокрацията. Да ви бият как... и да постигнете нещо. Е, как иначе? Как ти ги ражда главата? Ами бях там като ме биха и после да постигнахме нещо. Марти, благодаря ти. Оставам те. Разбрах, че имаш среща. Знам, че нямаш, но просто искаш да излезнеш вече от студиото. Имам резервация за ресторант. Какъв ресторант? Ети пиене, некой да не се ядане. Ето всичко имаме. Не, не, не. Не, разбирам те, разбирам те. Оставам те. Имаш ръка на пианист. Не знам дали си свирил някога. Но не, най-смешно, че в казармата, като държах кирка, не ми се загрубиха пръстите. Да. Държах кирка, лопата, дори ремонти на автомобил. На... Не, за съм и газ съм правил. Да. Газки. Но ръцете ми са така на пианист, защото съм красив човек. Виж какво, и аз и ти обичаме купоните и сбирките, така че ще направим още една сбирка. Не е нужно пъде да има камери. Не, ако може без камери. Благодаря ти, че ми беше на гости. Аз ти благодаря. Човека, който постоянно търси свободата, мисля, че вече я намери. Почнава да прави едно свободно студио. Не бе, и тук беше приятно. Щом така толкова дълго говорихме и не се усетихме, значи това е чудесно. Браво. Супер. Мартин Карбовски!